Познат ли е спортния риболов в България и как стоят нещата с него в световен мащаб? Ами, приятно бях изненадан, че българските риболовци и любителите на Big Game Fishing риболова са неочаквано много. Статистиката показва, че от източноевропейските държави България е на 4-то място по брой на участници в различни състезания Big Game Fishing и посетили едни от най-големите клубове по спортен океански риболов в света. Това беше причината да се появим в България на няколко изложения с чисто информативна цел. Нас ни се струва важно българите да знаят, че съществува такъв клуб, един от 5 най-добри в рамките на Световната асоциация по спортен риболов, и ще се радваме да видим някой ден и българи на нашия бряг. Какво дава спортния риболов на хората? Ами, как да ви обясня? Трябва да го изпитате веднъж, да бъдете от другия край на кордата и да видите как 400 кг рибка ви се подчинява. И усещането е неповторимо. Просто няма как да се опише. Тези, които са занимавали някога с риболов и риболовците активните, ще го осъзнаят. Невероятен е момента рибата, когато кълве, и после е неизмеримо голямо удоволствието, когато пуснеш рибата, след като си се фотографирал с нея. Нашите екземпляри са 10-кратно по-големи от рибите, които се хващат тук, и ние не си ядем жертвите, ние ги пускаме, за да има за нашите деца и за техните деца. А къде ловите вие риба? Ами, клуба е разположен на частен остров, собственост на мистер Марк Чарман, запален риболовец и мултимилионер в съвсем други области на бизнеса. Това е нещо като черешката на тортата на империята му. Създал си е частен клуб за собствено удоволствие с 4 уникални вили, с клубен дом и пълно оборудване по стандартите на Световната асоциация по спортен риболов. Приемаме гости в клуба, които искат да изпитат удоволствието да бъдат притежатели на собствен световен рекорд за уловена риба по дължина или по тегло. И намираме се на 80 км от границата с Коста Рика на Тихоокеанското крайбрежие на Панама. Колко е тежала най-голямата риба, която сте хващали? Ами, ние имаме 119 световни рекорда поставени в нашия клуб. Значи, един от най-впечатляващите рекорди, това е световният рекорд за тихоокеански черен марлин, 515 кг рибка. След това имаме световен рекорд за меден снапер, това е българския костур, 68 кг рибка. Имаме риба тон, тук е показана на снимката, 226 кг е дълбоководен тихоокеански рибатон. Добре, благодаря.